Здравейте, приятели! В днешния епизод от поредицата под прожекторите или Orchid Spotlight ви представям Phalaenopsis Bright Peacock Black and White Chocolate. Това растение е закупувано през 2019 година, август месец, от Orchids UA или така наречените украински орхидеи. Изключително трудно беше за климатизиране самото растение. За пръв път ми се случваше чак толкова трудно да успея да вкореня и стабилизирам растение, въпреки че повечето ми орхидеи, получавани от украинката, много трудно се климатизират, но сравнително успешно. За съжаление, това не беше от тях и му отне, грубо казано, 2 години, за да реши да ме зарадва с цвят, въпреки че беше цъфтежен размер. Както може да видите, не е в най-доброто състояние. Някои от щетите са по моя вина. Изгаряне от слънцето. Тук също има от слънчева светлина преосветяване на листата. И естествено има нужда от пресаждане, защото всичко в саксията вече е с алги, но това ще се случи като прецъфти. В момента на камерата цвететата излизат доста червеникави, но в действителност са толкова тъмновинени, че при вечер изглеждат като черни. Сутрин много рано имат един удивителен аромат, наистина на нещо средно между мляко с какао и портокали. Наистина не мога да го определя, но ароматът е просто божествен. Цветчетата не са много големи, и самото растение като цяло не е голямо. Така че горещо го препоръчвам, ако ви харесва като цвят. Доста са твърди самите цветчета, както често се използва термина восъчни цветчета. Този цвят, който виждате от задната страна, скоро ще направи 2 месеца откакто се е отворил. Този тук се отвори сравнително скоро, може би преди една седмица. Засадено е в кори, доколкото успявам да видя. Мисля, че няма вътре мъх. Стандартните дупчици за проветряване на субстрата и обича повечко вода. Като цяло наистина красиво растение, много особено, бих казала, доста придирчиво. И поне по моите стандарти доста скъпо. Но много ми хареса и в крайна сметка реших да си го взема. Не съжалявам, честно казано, но ми се искаше да е доста по-жизнено. Това е от мен и от Phalaenopsis Bright Peacock Black and White Chocolate. До скоро!